Примерно на мен са ми хвърли столове, някакви сокове и такива как неща. Стол, какво пей, правиш? Това не е ли изморително за душата, бе, брат? За психиката, за душата. Като цяло пак, в училище нямах почти никакъв контакт с останалите. Спомня, че цялото училище беше супер такова негативно настроено. Спускаха видеата ми в часовете, всички спряха да си говорят с мен. Тази снимка, като я занесох, директорката каза: ти точно това ли намери? Снимахме го 65 пъти. Около 4-5 часа, да. Бялата риза я фърлям на пода на бара. Тя вече някаква такава мокра, гадна, мръсна, да, подгизнала. Аз я слагам, почвам да бърша. Не. Това, което ще я да питам относно то кръг, дед казваш, за YouTube, TikTok и Instagram. Mm-hmm. Вързан ли ти е контента от TikTok към този в YouTube? Какво имам предвид? Примерно пускаш нещо в YouTube и създаваш контент, mm-hmm, в TikTok, който е обвързан с това в YouTube, да препраща хора в YouTube. Кое ти е основното? Кое ти е на върха на пирамидата? YouTube, mm-hmm, или TikTok, или си правиш на TikTok съвсем друг тип съдържание? Ами, по принцип правя и двете, защото в TikTok пък аудиторията е много непостоянна. Примерно един ден си на върха, или поне те гледат доста, да, хора, да, на другия ден може да имаш 5000 гледания, пък фолуарите ти да са до небесата. Ти имаш над половин милион, 600 нещо хиляди. Да, не мога повярвам. Там бая съм ги събрал. Мен ми е много интересен там алгоритъм, ще ти кажа след малко. Кажи, да, ми сега ти. Но това, което аз гледам да правя, преди да пусна някое видео в YouTube, което смятам, че ми е по-важно, дали ще е песен или сериал, mm-hmm, да подготвя хората в TikTok, като, нали, ги препращам към YouTube. Нали, гледайте това видео в толкова часа, но в същото време си качвам и обикновения контент, който си го правя специално за TikTok, защото в един момент аудиторията се насища и от това да те подкрепят се обръщат в хейтери, които, примерно, мразят проекта ти преди да са го гледали. Това за колко време се случва? За една година моля се обърнат феновете в TikTok от хора, които те подкрепят, докато те издигнат догоре и след това да искат да те могат да се обърнат за 3 дена. За 3 дни става. Да. Пули. Както се казва, 3 дни с тебе, 5, да, срещу тебе, после качваш нещо, пак те харесват. Крокодили, пускате бъде на някой друг тип, нали, хора, които се интересуват от други неща, пак те харесват и така. Това не е ли изморително за душата, бе, брат? За психиката, за душата, просто трябва да знаеш, че, нали, нищо не е на живот и смърт. Ти качваш това, което те забавлява, или това, което искаш публиката да види, и пък оттам нататък да става каквото ще. Бърнаут получава ли си така? Като получиш, да кажем, тия 3 дни копля някакъв безумно много хейт. Ами, аз като цяло си преживях този момент още в училище, защото като започнах точно с канала, и помня, че цялото училище беше супер такова негативно настроено, всичките: о, антилопата, какво става? Нали, ние тук сме лъвове, някакви такива пълни глупости, нали, детски работи. Пускаха видеята ми в часовете и като цяло тогава ми беше по-тегаво, нали, защото едно е да четеш коментари в интернет, друго е да се, да, да се случва нон-стоп пред тебе, да, нали, да не искат да говорят с тебе заради това. Пък още повече, като почнаха да ми се гледат видеята, всички спряха да си говорят с мен. Да, и беше много тежко до един момент. Добре, че, нали, си имам така кръг от някои близки това приятели. Е, как си намери пристан в този момент? Какво стана? В смисъл, ти, еми, как реагираш? Ти трябва да идеш на даска, брат. Да, така ли, че трябва да отидеш на училище. Но като цяло пак, в училище нямах почти никакъв контакт с останалите, ма не съм и търсил общо взето. И си останах близък с всичките ми приятели от по-малък. Примерно, да, те и до ден днешен, да, нали, са си ми най-близките приятели и с тях си така движа. Значи те са ядрото. Да. Добре, бе, ето пак се връщаме на това, защото да тръгне, да кажем, да тръгне някой да прави... Това, което ти ми го кажеш, сега представи си, брат ми прави YouTube след 5 дни копали, това случва в училището му, с него. Ами, тежко е. Не смяташ ли, че някак си твърде рано започва да се занимават с това? В този момент ги подлагат на стреса, който изпитвам и аз копаля от много години с музиката и всичките неща, които правим. Аз съм сега на 30, тогава съм бил на 20. Мога го изменажирам. Дете си вика, мога да се сбия с някой. Разбираш се тая. Но те са малки, бе, брат. А ти си започна от малък. Затова ми е интересно, ти как се оправиш ти с това? Ами аз... Мисля, че това, което ми помогна на мен, беше точно тези курсовете по актьорско майсторство, по пеене и така нататък, защото там никой не ти сваля звезди. Да. Примерно на мен са ми хвърли столове, някакви сокове и такива неща, за ако нещо не съм направил като хората. Ами, примерно, ядосва се човека и ти мята нещо. Мята ти стол. Какво правиш? Веднъж метна по нас нещо, защото една мацка трябваше сама да си премести маса. Да. Да, и ние просто седяхме отстрани и ви, какви мъже сте? И хвърли по нас сок. Да. Верно. Да, и някакви такива моменти съм имал, които някакси ме подготвиха за този хейт.
много е важен човек да бъде подготвен, брат. И живота винаги подготвя хората. Mm-hmm. Никога не им дава е така просто нещо се случи. На теб това, което ти се случва в момента и което ще ти се случва занапред, е, ти си бил подготвен за тия работи, брат. Не само за хейт, за успеха. Mm-hmm. Това, аз ти говоря за успеха, остави хейта. Е, защото аз вярвам, че хейта е съпътстващ. Нали, успеха да, е... Хейта, значи правиш нещо окей. Okay. Вярваш ли го това? Ми, истински. Смисъл, аз винаги, и ти знам, че е фраза. Да, но не винаги е така, понеже, примерно, особено да речем в TikTok, има доста хора, които избухнаха с простотия. И нали, тях като ги хейтат, едва ли е градивно. Това искам да кажа. Да, но примерно в случай, в който ти си дал всичко от себе си и си доволен и виждаш, че това, което правиш, нали, ти доставя да. Някакво удоволствие, като видиш хейт, не би трябвало да те събори. Колкото и да... си се старал. Абе, аз съм си говорил тук и с фики, и с хора, които занимават, нали, извън Ютуба, с всеки други неща. Mm-hmm. Това винаги ги докосва, брат. В смисъл, хората, които занимават с някакъв вид изкуство, дали са по-сензитивни, не знам, или mm-hmm. просто върху тях има повече неща, които да докосна чувствителността им, нали, повече хейт или повече любов. Mm-hmm. И ставаш уж по-сензитивен, може и да не са по-сензитивни, просто да има повече като обем от това, което им се дава. Mm-hmm. Но и той е имал страшни проблеми с това. Mm-hmm. Не го бяха по това, нали, за краката. Кой фики. И изчезни, вика, като краката на фики. Да. Ами не знам, според мен има една съвсем малка разлика, примерно между някой, който е изпълнител и някой, който се занимава главно, нали, да качва видеа, защото хората някакси ни чувстват, все едно ни познават повече, докато, примерно, ако е фики, той за тях е, примерно, звезда от Пайнер, нали, не е някой, нали, който си е фанал телефона да снима. Не толкова човешко. Да, да. Някакси, понеже самите лейбъли се стремат, нали, да покажат само най-лъскавата страна на всеки от изпълнителите си. Да. Докато, примерно, като качваш видеа, момичетата, нали, са и без грим и такова, ставаш, фащаш камерата, започваш да снимаш, хората те чувстват някакси по-близки, да. И си позволяват и повече, нали, да говорят за това как се държиш, нали, за всичко. И ние сме изправени доста, на доста по-силен хейт и може би в един момент просто го изключваш. И затова не сме чак толкова чувствителни. Нали? Не всички, но повечето. Докато когато си изпълнител, нали, когато си свикнал всички да ти се възхищават по един или друг начин, примерно на концерти и така нататък, когато видиш негативен отзвук, дори малък, по ти повлиява. Това звучи доста логично. Така е. Съгласен съм с теб. Ти откъде си? От Перник ли си? Не, от София. А защо си станал ученик на годината в Перник? Не съм. Значи аз учех да? От първи до седми клас в 6-то основно училище, което е тук в центъра до седмочисленици, да, църквата. Добре. Да, да, там съм бил ученик на годината. А защо в Перник излизаш? Ето ти снимка оттам. Тази снимка, като я занесох, Слабър. Директорката каза: ти точно това ли намери? Друга нямаш. Друга нямаш и аз викам. Ами, не, аз съм отишъл специално, нали, на фотостудио, такова да си направя снимката. Мисля, че съм излезла от тарикат и тя жената вика: точно това ли искаш да го качиме в коридора в училище? Аз викам, да. Тя от фотосесията аз. Да, това ми е от професионалната фотосесия 15 лева. А защо тогава? А защо тогава излиза, че нещо общо имаш с Перник? Ами не знам защо, Перник е единствения град, който ме викат най-много на участие на фен-срещи. Браво, кай чест. Да, там имам... Сигурно всичките ми участия са в Перник. Бял съм на деня на града, на деня на детето, да. На деня на нещо друго. Един път с нас? Да, е точно на празника на Перник. Аз мисля, че това беше първият път, в който се видяхме. Мисля, че после се видяхме на наградите и вече знаехме кой кой е. Не, не, не. Наградите бяха 2020-та. Това беше... 2021, да. Миналата година сме били в Перник. Да. Да, бе, миналата година. Там на площада, пред двореца някакъв. Да. Не знам, в Перник се чувствам много комфортно, даже там си изпробвам някакви неща да видя пред публика, дали ще е окей. Верно, там ли го пробваш? Еми да, примерно бяха ме извикали за един благотворителен концерт и бях изпял кавър на Милко Калайджиев, за да те забравя. Да, това да. Избухна. Да, и тогава видях, че хората много се кефа точно на кавъра, макар че точно преди това всички ми викат: не, не го прави, нали, не го пей, не си заслужава, нали, не си го репетирал. Да. И аз викам, бе, в Перник съм, чувствам се добре. Ето. Дули... Този клип е много як, защото е сниман one shot. Буквално няма нито един кът. Дули дай. Гледай, Матин. Виждал ли си как вихтошар граби каквото му дава? Точно в такъв тъжен кошмар. И сега тук тичах да се преобличам, докато хората минават. Е, one shot, бъд. Грабя подхвърлена нежност, за да те забравя, тръгвам с коя да е,
Това е супер копала. Значи ланшот сте направили на това? Да, да, да. Снимахме го 65 пъти. Е, докато е, накрая стане. Около 4-5 часа всичките задъхани, потни и по едно време има, можем да видите, аз съм влечен в една бяла риза и съм барман, обаче да. Бялата риза я фърлям на пода на бара, тя вече някаква такава мокра, гадна, мръсна, да. Подгизнала, аз я слагам, почвам пак, да бърша. Не, не. Беше готино.